Димитричка Ангелова е била жертва на обири три пъти. При последната кражба неизвестен задигнал 200 лева от чантата на дъщеря й, докато тя била в банята. Прозоря се отваря да се проветрява. Докато излезе от банята, чантата я няма. Просто не може. И чантата после беше захвърлена с личната карта сам в един от тези бокуците. Не ги събират, обаче нищо няма вътре. Нито карта, нито нищо. Нищо, всичко, пари, всичко изчезна от чантата. Въобще... Задържаха ли престъпника? Успеха ли да го... Не, въобще не можаха да го задържат. Абе, човека открадна 200 лева от нас, от къщи. Ние отидахме на сбор в Килепче, връщаме се с сина. Сина каза, майко, аз ще се изкъпя. И излизам, ти си млад, излез. Облеч се, тръгна път, тук пари, там пари няма. Викам, чакай, аз ще ти дам. Отивам и нашите ги няма. Същия един, към се окървата, някой да е идвал в къщи. Абе, доди каза един, търси, каза Христо. Аз му казах, че Христо няма, тук има ангел. Обаче той вече каза, се отиваше. Вързваше се, казва, обувките, излезе, каза на път. Аз каза до вечер да го потърся. А не, каза утре и тъй се остана. От полицията заявиха, че от миналата година до сега в областта са регистрирани 89 домови кражби. За да се избегнат посегателствата, областната дирекция стартира акция, която започна от улица Карл Маркс, квартал Дивдядово. Кварталният инспектор Гален Герчев раздаде листовки с съвети за предпазване от домовите кражби и проведе кратка беседа с хората. Много е важно вратите, външните врати да бъдат заключени винаги. Да не се оставя отворено вечер, нощно време. Важно е прозорците да се затварят. На територията на градовете най-често предмет на посегателство са парични средства в левове и валута, бижута, телевизори, компютърна техника и мобилни телефони. В малките населени места се отнемат и животни. Тенденцията е за намаляване на този вид престъпления, но въпреки това акцентът е насочен за предотвратяване и насочване на вниманието на жителите на населените места да си предотвратят тези кражби, защото много е важно те да не създават условия и предпоставки за извършването на такъв вид престъпления. Обикновено взломните кражби и тези чрез отключване се осъществяват между 8 и 11 часа. През нощта посегателствата се извършват от ниските етажи на жилищни сгради, през отворени врати и тераси, като най-често обект на кражби са апартаменти в крайните жилищни квартали.